Свята Балдонатри и днес ще покажа как да се направите сървър на Майнкрафт. Правите една папка Minecraft сервер и влизате в Google. Пишете CraftBukkit, както и да е. Не както и да е. CraftBukkit и влизате тук, май беше. Така. Не, това не е това. Тук никога не тегля аз, защото това е голяма простотия, човек. Ето. Ето от май беше. Не, както е. Аз също. CraftBukkit. Добре. Така. Bukkit спигат. Ето сайт ще бъде в описанието. Сега се го копирам. И Get CraftBukkit. След Get CraftBukkit влизате в тук. Тоест, да, правите нова папка. Или пък и угасите тази. Нека приемем това. И да напишем тук в Google CraftBukkit. Ще ни трябва форума. CraftBukkit. И влизаме в Bukkit форум. След като влезем в Bukkit форум, искате Get CraftBukkit. После влезете тук и ето това ви трябва. Нека се направя текст до... Не, направо това. Да си сложа сайта. Правите и това. Влизате в папката. Правите си текст документ. Да. Пишете това, което копирате. И се. Не, точно, да. Натискате Ctrl-C и заветва, или пък, ако не ви стане, натискате файл, Save As и пишете, например, craftbukkit.bat или runbat. Аз съм run.bat. По-кратко. Save. Слагате това. Тук триете това. Нека изтрим това. Нека да не имам това. И сте готови. Сега добре, отваряте Run. Давай. Моя грешка. Как го прегръща сам на CraftBukkit. Да. Пишете CraftBukkit, ако не ви стане, ако тук ви пише пак това нещо, дигам с ръцете. Това вече не го знам. И при мен беше така на 8.1, станах на Windows 7 и пара. Запомнете от сега, че ако ето, ще ви стане така, ако ви тръгне, става така и на ела, пишете 3. После ще ви знам една тайна. Голяма тайна, дето са. Вие знаете. И аз. Добре, спирам клипа, докато не заради, защото това ще бъде дълго зареждане и до после. И готово, след като заради, влизате в Minecraft. Рефреш. Нали, точно така, вижте. Влизате. Опа. За това. Стопвате. Стоп. И Enter. Готови сте. И сега, за последна стъпка, ще набараме тук тези работи простотики. Така. Как ще ви се казва сървъра? На мен ще ми се казва GlowstoneBG.
КПП, Max Player, онлайн мод. Сега ще го направим на онлайн мод. Вау! Видим дали стане нещо. Така влетим. Търсите. Къде? Max Player. Пишете колкото искаш. Айде. Аз 390. Така. И Ctrl-C. И айде. Гасите. Включвайте конзолата. Но. Да заредим. Спрем какво? Не спрем. Да се поговорим за нещо. Така. Оле. Ето този е Bukkit сервер. Heavencraft. Така faction сервер. It's a join. И ето се Craft Bukkit. Друг не знам. Знам за тия двамата. И за този, който си е мой. Така, готови сте. Рефрешвате. Имате. Стоп. Това хич не е добра идея да слагате пероните в буталката, защото проблеми. И пероните се изкривяват и става гъс. Няма проблеми. И сега какво правим? Влизам в папата и гледате ли? Различно как? И косатка. Онлайн мод. Къде? Онлайн мод true. И как се тази работа? Видите ли? Ей сам. Това е един проблем. Фикс. Сега ще го фикснем. Пишете false. Сетвате го Ctrl-C. И edit. И вижте. Онлайн мод. False. Рънвате го. След като го рънете те пичове маняци и си играете. Но нека направим и едно. Вижте. Тук не ми дава, защото за на сервера е... Вижте го. Е това супер готиното. Но те са премиум. Нека ми заредим. След като ми заредим, натискате рефреш. Влизате, маняци и се кефите. Си имате faction сервер, теглите спамове, като някакви маняци, теглите си погини и нека се опнем. Дона 3. Добре. Аз пиша и така. Дона 3. Пиша Game Mode 1. И си имате Bukkit сервер, маняци. Тенкс, че гледахте. Аз бях Триад. Направя го About Dona 3, както пише в интрото ми. И бай, приятели.